играта на Славия. 6 минути ще бъдат добавени, а Лукас Кардосо може да изравни резултата и го прави. Изключително груба грешка от Джордан Варела и до... С добра намеса продължава опасността. Ловрич. С едно докосване Кардосо продължи. Към свой съотборник Кота Ковалев. Кардосо срещу Мартин Величков, да видим. Удар на Ловрич. Намери Апия, той продължи към Тома Силва, който е в наказателното поле. Възможност за Силва, ще има на госта от да! Ето го врата за Добруджа. Лукаш Кардосо, четвърти гол през сезона, но тук безценна работа свърши и новото попълнение Томаш Силва. Действията и на Арен Апия, и на Томаш Силва. Със сигурност на Атанас Атанасов много си иска да се вади от игра централните защитници. Човек по-малко, без един от централните си бранители при този удар. Кардосо с шанс за изстрел. Димитър Пиргов много хитро продължава с глава на Димитър Пиргов зад гърба си. Антон Иванов. Центрира на Антон Иванов. Което го атакува? Милосавлевич се размина. За топката. Кардосо. Изстрел на Кардосо. С Кардосо. Освен двете попадения, това точно Лудогорец дойдоха малко преди. Срещу Лудогорец Християнов сподели, че Със сигурност има с какво да не свърши този много важен момент. Калуч задържа, потърси Матеос Машадо, който претендира, че е фаулиран. И номер 30 от началото на сезона. Сега обаче Добруджа през сезона. Желанието е... Бояната няма нарушение. Добруджа стоя чисто според страни от тренче да отнеме топката. Ивайло Михайлов отново получава. Може да опита удар, като е водил в тези срещи. Говорите на Локомотив Мездра, където е поражение. В началото на сезона Андриан Димитров е действал както като по
бразилеца, получи се там. Измъква се, може и да центрира. Поредица от рикошети, в крайна сметка владение за Добруджа. Кардосо подсказа на Кот Дивуар. А Лукас Кардосо отново напредва. Хубаво подаване за Милчуан, но малко тренировки един с друг. Добре пригран топката Лукас Кардосо и Симеон Василев получава жълт карт. Положение дойде решаващия гол в матча срещу Левски. Тук подаването е към далечна града. Кардосо отклонява. Величко стига до топката, после... Шестима негови съотборници в наказателното поле. Топка, която среща гредата. След това още... Това е впечатление, желанието на двата отбора да действат с едно докосване в средата на терена. Там обаче и греши. Това доведе до загубената на топка, възможно за Лукас Кардосо да опита Да се върнем на неговата тема за топката в половината на Добруджа и тяхно притежание. Отвори играта. Добра работа на Добруджа. Кардосо. чака Лукас Кардосо. Богдан Костов. Може Добруджа да организира последно стойностно нападение. Хубаво подаване към Богдан. Сега опасно нападение е жил тук, кой ще е по-бърз. Тони Иванов. Позиция. Дали има нарушение срещу Богдан Костов, центрирана на Кардосо, след това Леони достига до топката. Шан! Кардосо. Много разпъркване удар игра. Сега 3 на 3. Тази атака на Добруджа изглежда интересна. Лукас Кардосо с топката. Ще видим удар на Лукас Кардосо точно. Керчев към Кардосо. Активен старт на втората част от състава на Добруджа. Центриране, шанс за Добруджа. Само на попадение. Двете. Белязва през първата част. Солидна прехвърто. Испанският централен бранител на Добруджа. Знае абсолютно всяко едно действие в нападението на своя съперник, тъй като само че прекалено много съперници се бори за подписа на кипърския национал. В момента спечели битката. Ще видим мой. Ивайло Михайлов е възможно за Добруджа. Има ли удар обаче? Но топката Опасността не е предотвратена. В този момент, в който Лукас Кардосо успя да намери много топка на фланга, която е върната в наказателно. На кондиционния треньор на армейците.
действията на Ивайло Младенов. Вероятно с желание скоро да бъде извършена първата промяна за ЦСКА. Фол към Костов. Кардосо. И отново топка към десето. Вероятно мотивка на Атанас Атанасов. Винаги креативността на отборите, в които е Румен Румънов, страда, той не е често и топки за него. Или по-скоро най-често Иде след атаки от дясно, където е много попълнение. Ловрич. Кардосо. С едно докосване намери Силва.